Традиция на Илин ден малки групи от копривщинци и гости на града да посещават едноимения връх в околностите му. На каменния алтар те полагат светя и отправят молитви към светеца за закрила и благоденствие. На празничната света литургия Отслужена в църквата, успени на Пресвета Богородица, гостува църковния хор от храм Рождество Богородично София, квартал Лагера. Свещеник Богомил Читалов поздрави и благослови енориашите и пожела на всички здраве, мир и благоденствие, като изказа благодарности на гостуващите хористи за прекрасните песнопения и пожела на имениците Весел празник. Свети пророк Илия, един от най-великите измежду старозаветните пре праведници е могъщ изобличител на езичеството и предвестник на истината вяра в единния Бог. В българския народен календар и Линден е най-големия летен празник по време на жътва и вършитба. На този ден възрастните разказват приказки и пеят песни за свети пророк Илия, който кара огнена колесница с шест коня по небето и измолва от Бога за тях здраве и благополучие, хубаво време и плодородие.